Служителите наблюдават така, че успешният модел на поведение, за да се издигнеш в службите, не е ти да имаш знания, компетентност, да влагаш големи усилия, да поддържаш необходимия интегритет, а много по-важно е да се предложиш като момче за всичко на дадена политическа партия, като демонстрираш, че нямаш никакви морални задръжки да направиш каквото очакват от тебе. Тези хора, за жалост, се търсят и такива хора в последно време се издигат. Ако попаднат други хора, то те по един или друг начин при една така действаща система биват пресирани, те биват избутвани в страни или изхвърлени от системата. За жалост, именно това се случва благодарение на непрекъснатите политически опити да се овладеят системите. Всичко проистича от политическата система, защото всички останали системи по един или друг начин те са функции от нея. И ние колкото и да искаме да обясняваме, че една система е независима, съвсем няма да има по никакъв начин, то не може да бъде напълно така и не е редно да бъде напълно така. Народното събрание, парламента, институциите, те в края на краищата са политически органи. И от тук нататък вече, когато имаме болна политическа система, с всичките тези недъзи, които споменахме, то това нещо по един и друг начин се отразява надолу. Вижте какво се случва в парламента. За мен вече се започва да става плашещо, защото в парламента все повече и повече навлизат хора, които нямат необходимите знания и умения. Моралът им е силно съмнителен, при това са хиперамбициозни и нямат морални задръжки, нямат граници, които да не прекрачват. За жалост, това е профила на хора, които се търсят от политическите партии в момента. Те са много удобни като последователи, като хора, които безпрекословно и безапелационно биха защитавали някоя идея, дори най-глупавата. Но когато напълним политическата система с такива хора, то не можем да очакваме, че някой ще формира визия, концепция за това какво трябва да се случи и ще поведе обществото в правилната посока.